Строежът на метрото между надлез Надежда и квартал Лозенец върви предсрочно и отсечката може да бъде пусната още през август тази година. Това обеща премиерът Бойко Борисов, който инспектира изграждането на трасето. Вижте репортажа на Милен Кирилов. Близо 130 хиляди спестени часа на софиянци, 70 хиляди тона по-малко парникови газове, 20% намаление на шума от автомобили и 800 нови места за паркиране. Такъв ще е ефектът от нови участък още в първата година след завършването му. Виждате колко удобно, с 80 км в час се движи мотрисата. Сиреч за по 2-3 минути можете да преодолявате тези пространства, които иначе с автомобил със сигурност 40-50 минути не можеш да го минеш. Ръководителят на българския отдел на дирекция регионална политика на Европейската комисия Реналдо Мандмец, който преди години разказваше, че сънува кошмари, че страната ни може да загуби милиони евро за инфраструктура, днес беше възхитен. Той коментира, че изграждането на столичното метро е най-успешният му проект в целия му професионален живот. Всъщност това е и най-големия строеж в историята на нашата страна, на България. От правителството и общината обмислят да въведат и бонуси за пътниците на метрото. Сред тях, например, е намален общ билет за шофьорите, които паркират до станциите и пътуват с подземната железница.